Като ни видите, си личи, че си обичаме да си похапваме. А и децата много харесват как готви. Ай, малко са понапълнели. Току-що ми се обади класната на Пепи. Бил припаднал в часа по физическо. Закарали се го в болница и изключително съм притеснен. Мразя това физическо. Накараха ни да бягаме 100 метра. Питах се да ги бягам, но не искам никога повече да влизам в тия часове. Притесненият баща веднага отива в болницата. Там той научава, че именно е причина за припадъка на сина му. Петър е само на 12 години, 1,40 м и повече от 60 кг. Кръвното налягане е овладяно, но основният проблем е наднорменото тегло при детето. За този ръст той тежи над 60 кг, като се има над предвид, че за ръста трябва да тежи около 45 кг. Значи много внимателно трябва да... Свилен е силно изплашен за здравето на сина си. Той чак сега си дава сметка колко нездравословен начин на живот води неговото семейство. Бащата се притеснява, че лошите хранителни навици скоро ще се отразят и върху здравето на дъщеря му. Мъжът ми започна да ни чете лекции за здравословното хранене. На теория звучи добре, обаче при нас изобщо няма как да стане. Ние сме си пълнички по рождение. Какво да направя? Да държа децата гладни ли? Няма много удоволствие в този живот. Нека поне това остане. Децата непрекъснато се тъпчат. Доктор изреди толкова много болести, свързани с затлъстяването, че направо ме... Смятам, че трябва да промениме начина на хранене и на мен, и на съпругата ми, и на децата, защото не може цял живот така да се мъчим. Браво, Свилен! Той зарежда хладилника с плодове и зеленчуци и купува фитнес уред за тренировки. Пепи, елай ти да пробваш пътек. Не искам. Защо не искаш? Докторът ти каза, че трябва да спортуваш. Пак ли искаш да припаднеш? Няма, точно за това няма да го Да, карам. обаче ядеш чипс. Няма да ядеш чипс. Абе, ти чуваш ли ме? Ти баща си ли удриш заради един чипс ли е? Няма да допусна да правиш такова нещо. Разбра ли? Хайде на масата. Hey, yo, the pizza here!